Трябва да сменя тази табела Game Over да пише. Това неделно утро започна някак необичайно. След като приех мощна събуждаща доза от антиоксиданти с 2 чаши лимонова вода, е време за сутрешното кардио. 6 минути след това се сетих, че имам спешна работа на компютъра. След като приключих, беше време за моята здравословна и богата на протеин закуска. А сега е време за моя ритуал. Приготвянето на любимото неделно кафенце. Кажете ми, има ли по-хубаво нещо от чаша еспресо, съчетана с тази красива гледка? Лекия сутрешен бриз понякога ни навява уникални спомени и ни кара да взимаме внезапни решения. Абе, що не вземем да се оженим? The next day. Първа спирка. Всичко започва от тук. Свидетелстванаха. Вече ни освидетелстваха. Как се казва? Абе, дадоха ни нужния документ. До тук сме 30 евро назад. Да, айде. 30 евро сме назад, сега отиваме следващата стъпка. Чао! Само като влезнах в психото с бялата манта и викам край сега, ще ме помислят или за доктор, или за един от пациентите, но всичко мина наред. Дадоха ни документите, тук трябваше да ме спрат тук, трябваше да не ми дадат документ на мене, но не можах да се спася. Да видим нататък какво ще е положението. И между другото, веднага фактурката пуснаха на мое име, да разбираш ли, аз да платя сметката. Трябвало да свиквам вече, да плащам всичко, така че започна се вече. Мъките започват. Каша. Добре дошли обратно в новия влог. 8 часа сутринта е. Ден 2. Ще дойдем да пуснем тук изследвания, малко кръв. Рамуш. Няма го снимаме, че ще припадаме. Хайде. И така. Дадохме кръв, изследвания. Малко бавно говоря, че не съм закусвал и нямам сила. Много съм гладен. Сега отивам на работа да хапна. И денят започва. Пуснах си всякакви изследвания, направо на един път, да не ме дупча 2 пъти. Колко струваше Васерман ли там какво? Мисля, че нещо от порядъка на 8 евро. Така че тук излезна малко по-евтино. Хайде, чао!
И така, тъкмо си дойдох от работа. Сега е време да се преоблечем на бързичко. Готов съм. Облякохме се. Проблема е, че доста отслабнах. И изчистих последните дни, ама горе-долу добре. Айде, ела се вие превива. Моята булка. Булка! Изгоря булче! Пу! Бе, аз съм си хубав сега. Вече е хубаво, ама аз съм си хубав. Да. Така вече пътуваме към общината, обредния дом, да сменим една фамилия. И как се чувствате последен ден с тази фамилия? Последни часове по-скоро. Прекрасно. Да. Прекрасно. Да, и аз се чувствам прекрасно. Моята фамилия се запази. Въпреки че попълних декларация в общината за запазване на фамилия, което беше странно. Не успях да запиша попълването на документите в общината, което се прави няколко дни по-рано, даже доста по-рано. Общо взето там се попълва една декларация, две. Едната за запазване на фамилията или за промяна, другата е за желание за стъпване в брак, която се попълва и от двамата, като в нея се вписват и данните на свидетелите. Така, моята фамилия ще я запазя, а Еми вече ще бъде с нова, чисто нова фамилия. И така, до след малко. Една бърза смяна на фамилия. Айде. Оп. Ко правите? Много сте готини. Да, може да няма ток. Да отпадне. То шимата препотяла от сега. Официално вече си имам пералня. На мое име ще. Да. Тук ни посрещат от общината. Ох! Не можем да намерим обредния дом. Това не е случайно. Да. Всичко е с цел. Да. Сигурно. Обредния дом, служба по земеделие. Айде, почва. Добър ден! Започваме. Уважаеми трудени, скъпи кумове, днес сме се събрали, за да станем свидетели на един от най-красивите актове на човешко доверие. Решението на Емилияна Пехливанова и Денис Чолшев да слеят съдбите си в една. Вие заявихте своето желание да създадете семейство. Бракът не е просто подпис върху лист хартия. То е обещание, че от днес нататък радостите ще бъдат споделени, а трудностите разколбени. Това е съюз, основан не само на любовта, но и на приятелството, търпението и общата посока. Уважаема Емилияна Пехливанова, съгласни ли сте да вземете за свой законен съпруг Денис Чолшев? Да. Денис Чолшев, съгласен ли сте доброволно да вземете за своя законна съпруга Емилияна
Пехливарно. Да. Сега на движеница. Да. И все пак си глава на семейството. Сега домата. И вече честито може да размените първата си брачна целувка. Моля комата да поднесе пръстените, за да узакони напълно вашия брак. Пръстен се дава. Това са пръстени, тези пръстени са символ на безкрайността. Те нямат начало и край. Точно както трябва да бъде вашата обич един към друг. Нека винаги ви напомнят за вашето обещание, което си давате днес. Да се подкрепите и да бъдете заедно. И нямам въздух. Да, добре си. Добре. Сега младоженците там ще ги снимате където желаете. Добре. Оставяме ви. Добре. Още сме на живо. Направихме вече снимките. Сега може да си правим каквото искаме. Кумъша ма таксува за фотографски услуги. Так му слизаме от общината и гледаме колата за платено паркиране. Бяхме забрали да пуснем СМС, викам край. Сега първия подарък за сватбата, една скобичка. Ама за наш късмет нямахме все още нищо, те явно сега са дошли момчетата. Тъй, че отървахме кожите този път. Ама пускайте си СМС, иначе ще горите.